Уха! Умирам от глад! Ей, това е Бинг-Бонг камбаната. Кралицата ни вика към двореца! Ами вечерята ни? Ще я вземем с нас! Хайде! Хей-хо! Седем мънички джуджета, Вие чуте ли за седемте? цели седем джуджета. Вие чуте ли за седемте? Едно, Две, три, четири, пет, шест, седем! Готови ли сте спагети? Как бяха моите? Вкусни? Ето какво трябва да търпя. Затова съм постоянно сърдит. Също и гладен. Какво е това, Знайко? Последното ми изобретение! Пълен с въздух супер балон Малон! Лорд Самонадувко, вижте балон! Още нещо, което ме изнервя. Хей-хо!